Балансът между даването и получаването е златното правило на изобилието. Днешният ритуал е специален. Ритуал 14. Златния десятък. Давам с лекота и знам, че съм в баланс с вземането и даването. Всеки е чувал за златния десятък, но тук говорим за даване без очаквания, без условия, напълно безрезервно. Днес отдели част от приходите си и ги дари на кауза, която наистина те докосва или вдъхновява. Ако обичаш да помагаш на деца, дари за тях. Ако имаш сърце за възрастни хора или за животни, подкрепи ги. Ако сега нямаш пари, дари дрехи, храна, помощ или подкрепа. Просто започни днес от нещо малко. Защото балансът, който създаваш, е вратата към повече изобилие в живота ти. Коментирай под видеото. Аз съм в баланс с даването и получаването. И усети как Вселената откликва.